Funny Cat video part 2. Very public. Funny cat. Yes. Hello. Come out. Come out. It's stupid cat. Good. Help. It's a cat in a box. Блин, не може да излезе. Funny cat. I am глава. И я го мечтал. I got. Хайде отстъп си. Значи, това е моето домашно линче и много интересно. Бидейки се пика в кутия. Не го стопчета. А моля, ако ви се допадна това видео, ставете лайк, шер и субскрайб. Чао!